гости, които са господин Румен Антов, председател на Общински съвет Враца. Госпожа Петя Долъвчева, заместник кмет на община Враца. Госпожа Маринела Петрова, директор в дирекция социални и младежки дейности. И разбира се, аплодисменти за всички вас, които дойдохте. Дано ни върви по вода, както видяхте проливния дъжд преди малко. Отново слънцето е изгряда, но да е слънчева и ползотворна цялата наша сесия. Тези три дни ще можем да обсъдим теми, които са считани митове и табута спрямо младите хора. Тук сме да кажем, че не е така. Всеки един от нас има мнение по отделни теми, като образование, политика, институции. И тук сме и да обменим идеи. Както винаги, ние сме една мрежа. Не всеки един парламент и съвет е отделно. Да, съществуваме като единици, но сме цяла мрежа. Комуникацията между нас не отихва, не намалява, а се засилва с всяка една сесия, с всяка една среща. Това е осмата поредна среща, която се провежда през една година. На нея всеки път се случват различни неща, всеки остава с различни спомени. Надяваме се тази да бъде една от многото, от многото незабравими, от многото вдъхновяващи, от всичко по-много общо взето. Тези три дни се надявам, освен да свършим ползотворна работа, да обменим много идеи, като например да продължим щафети да си предаваме, като цветен фестивал, всеки един от нас да продължи да прави, да преподава. Всичко това е допълнително и с програмите, които са част от Ботеви дни, както е нашата национална среща. Ще може да видите тържествената митинг Заря, по случай 1 юни, допълнително концерт-спектакъл, който е много тържествен, да отбележа. Ще можем, както ви казах вече, да обсъждаме по различни теми, да създаваме готови проекти, да измисляме концепции, да вложим творческото от нас, защото всеки един раздава отщипка по себе си, всеки един добавя нещо уникално и тогава, често казвам, получава се един цветен мишмаш, за който всеки един допринася, но го прави по възможно най-добрия начин. Да, всеки един мисли индивидуално, но когато се съберат тези неща, получава се красиво. Нещо много красиво и брилянтно. Ще можем, освен това, да видите всякакви програми, които се случват в честването на Ботеви дни, да посетим Врахоколчица, да участваме на Всенародното поклонение, което е, може би, едно от най-вълнуващите неща и всеки един българин трябва да го посети, трябва да го види и трябва да се почувства наистина един българин. Това е времето, когато Враца става България. Когато ние ставаме част от нещо голямо, грандиозно. Да, има много останали неща, които се случват. Всеки един от нас се концентрира в тази национална среща, в това да види своите познати, да завърже нови контакти, да се твори по нещо малко, но и да участва в една огромна мрежа, в нещо, дори нямам да ми да го опиша. Надявам се да бъде на много наистина ползотворна среща, всеки един от нас да остане с хубави спомени и да се видим след една година отново. Крис Тимов, който е мой заместник и с който аз лично не бих могла да се справя, за да може той да презентира нашата дейност. Ученически общински съвет. Ние сме една организация, създадена през 1998 година. Считайте, това е една от първите такива създадени организации тук в България. Това не означава, че сме толкова устарял, че вече не правиме нищо. Това не означава, че като са минали толкова време, сме представени най-великите, имаме чак толкова опит. Нали, затова се променяме всяка година, заради това има нови членове, заради това има нов управителен състав. Но нали, това е състав за промяна, идват новите неща,
Тоест, дали лоши, дали добри, нали, това е целта ние да направим нещо по-добро, от каквото и да имаме, с каквото разполагаме, ние съответно да вършим с него. Както всички знаете, както вие всички сте разбрали, сте осъзнали, когато сте членове на един такъв съвет, на една такава организация, т.е. това означава, че вие сте членове до край, или поне до когато свършите средно образование. Това означава, че трябва да сте наистина много устойчиви на промени, много устойчиви на тревоги, много устойчиви на всички пречки, на всяка пръчка, която трябва да счупиш, колко голяма, колкото много. Това означава, че вие трябва да сте заедно, трябва да сте екип. Екипът е най-важен, знаете, не може да се екип. Това е една такава организация младежка, създадена от ученици все пак. Това са ние ученици, това са ние, хората, които всъщност с малкото опит, който имаме, всъщност създаваме тези неща, които нас ни се виждат прекрасни, виждат ни се правилни, виждат ни се достатъчни и трябва да се направят в нашия град, в нашата област, в нашето училище. Съответно, когато си в такава организация, освен тази устойчивост, трябваше да имаш мотивация. Тоест тази мотивация, тази креативност сама по себе си се заражда. Да, всеки им, дори да е малко, винаги я има тази креативност. Но е много важно, когато си с правилните хора, когато имаш правилна организация, когато имаш правилен план, тогава тя се разраства и се променя. Нещата се променят, нещата, механизъм става много по-лесен, машината е смазана, ние работим прекрасно и тогава осъзнаваме всъщност, че нещата се случват и нещата всъщност могат да се променят. Затова ние в нашия съвет много се радваме, че от толкова години имаме такава смазана машина, която прави нещата. За нашия град Враца. Аз много го обичам. Не знам дали заради Балкана, дали заради някоя, дали защото ми е мой дом, заради младежкия дом, дали. Не знам. Но знам, че когато правим нещо за... когато правим някакви дейности, го правим за града, го правим все пак и за нас. Но нека се върнем на съвета. Казах, 1998 година е създаден. Това са много години, не съм свършил математика, не мога да го сметна колко е сега 2016 година, колко години е, който е ПМГ да ми каже. През тези години, както казах, имаме промени, имали сме промени, нещата ставали по-добри, по някакъв път отихвали, но бих искал да говоря за последните 4, защото аз съм бил свидетел на последните 4. Тези 4 години бяха прекрасни за мен, само това мога да ви кажа. Това е да се изградиш от един ученик, който знае само, че трябва да се прибере, трябва да си напише домашното, трябва да не се кара с техните, трябва да се прибира на време, трябва да е в училище и може би е най-извънкласна дейност, защото учителката ви е накарала на сила. Съответно, тук ми беше реализация за това какво е да си ученик, какво е да бъдеш, какво е да съществуваш, но един прекрасен ден, поради някаква причина, дойдох тук в младежкия дом. Бях в семейството на младежкия дом, в част бях от ученически и общински съвет и тези години ми се наказвам и променят хората. Правят ги по-стойчиви, правят ги по-съзерцателни, защото виждаме повече. Виждаме повече както в нас, какво ние можем, какво не можем, така и какво могат другите, така и какво можем да направим, къде живеем, къде другите живеят, какво можем ние да направим, къде съм аз, какво правя после. Съответно, тези 4 дни ми дадоха толкова много и с тези дейности. Защото ако изброиме дейностите, не мисля, че е нужно да изброяваме дейностите. Всички ги знаем. Свети Валентин, Васил Левски, 3 март, Коледа, благотворителни празници, коледни празници, рождени дни, дори дискусии, политика, образование, институции. Това сме ние. Ние се опитваме малко или много да разбереме с помощта на съвета и с помощта на общината или на която и да е друга институция. Младежкия дом, като наш дом, аз много благодаря на младежкия дом. Като последна година съм малко меланхоличен, все пак 12-ти клас и от един дом си отивам, от друг дом си отивам в друг. И нямаше как да се не замисля за тези прекрасни мигове. Трудни, пък не чак толкова трудни, забавни, пък не чак толкова забавни. И за това ме накара да си замисля ученическия съвет или парламент, защото при някои от вас са парламенти. Какво прави, каква е функцията, какво на мен ми даде, какво оставих и съответно кръсите на кой започва, какво става след мен и аз мога ли да помогна за следващите.
Затова аз много съм горд, че правим национални срещи, могат да се видят с толкова много приятели, с толкова много приятни лица, които и с някои нови, за да мога да се видя с тях, да си кажем, да, аз направих това, направихме това заедно, е супер, и що да направим това пък заедно? Или пък здравей, мали, не сме се виждали от този плаш, един толкова хубав плаш сутринта, чакахме изгрева. Тези спомени остават и това те изгражда, тези спомени изграждат нас, съответно нещата, които ни изграждат спомените, другото, което ни изгражда е способността и тези способности, които придобиваме, когато сме били в общински съвет или парламент. Това да можеш да боравиш с PowerPoint, или да можеш да боравиш с декор, или да можеш да организираш, или да можеш да ходиш да оправиш бюджети. Това са неща, които се учат и мога да ви кажа, че никъде не можем да ги намерим, освен ако не участваш в някаква организация, ако не участваш в нещо, което не си само ти. Защото да, ти можеш да свършиш всичко, да, един човек може да направи това всичко, но не е същото, не остава същия механизъм, променя се, правиш както правиш по друг начин. Едни правят едното, други правят другото, след това се събираме, след това обсъждаме, след това един може и другото, а когато един човек тия неща не може да ги свърши всичките. Ако не е, че не може да ги свърши, па няма може да ги свърши по този начин. Затова нека да ви благодаря, че сте тук отново. Нека да ви пожелая една прекрасна национална среща. Нека този дъжд да е знак и то добър знак. И аплодисменти. На която е събрана младежта в малка извадка от цяла България. Много съм щастлива да съм във вашата среда и именно тук в Младежки дом Враца, в който всички ние врачани, малко или повече, сме добавили към общия пъзъл на нашия характер, способности, на нашето съзряване, всеки е добавил нещо в своето личностно развитие. Убедена съм, че много ще ви хареса тук. Но тук съм специално от името на кмета на община Враца, господин Каменов, да ви приветствам с откриването на 8-та национална среща на детски и младежки парламенти в Република България. И съм щастлива, че споделям в момента на откриването на този голям форум, на тази голяма 8-та национална среща, на която ние сме домакини. За мен е чест, в случай Ботевите празници, да бъдем домакин на тази среща. Враца в рамките на Ботевата седмица, Ботеви дни 2016, е наистина сърцето на България и пулсира с страшно много емоции, събития, с много неща, с които искам да се преклоним пред подвига на Христо Ботев. Актуално в контекста не само на честванията по случай 140 годишнината подвига на Христо Ботев и неговата чета, но и смисъла на настоящето е темата на вашата среща. Защо не съм? Като заглавие на емблематичната Ботева поетична сатира, защо не съм, днес ни кара да се замислим за това какви сме ние. В литературния език авторите често използвали сатирата, за да провокират промяна. И днес ние трябва да потърсим промяната в себе си към по-добро, защото решаването на проблемите на нашето общество зависи изцяло от нас самите. Всички ние носим частичка от промяната. Ние, по-зрелите, разчитаме на тази промяна, която носите вие младите. И се надяваме, че пред вас има огромни хоризонти, които вие ще преоткриете, споделяйки ги заедно и ще откриете нови пътеки. Много съм щастлива, подам думата и на господин Антов, който да открие официално 8-та национална среща. Скъпи мои приятели, вие сте, така да се каже, смяната, която ще дойде с нас. Ще бъдете общински съветници, депутати, председатели на общински съвети, дай Боже председатели на парламента. Въобще всичко, което е необходимо да го направите, съм сигурен, че ще го направите. Виждам само с какъв ентусиазъм тръгва срещата. Много съм доволен от това, че точно в тези два дни ще се проведе 8-та национална среща, защото нашия град ще има грандиозни тържества и празници.
Надявам се да се забавлявате, освен всичко, което следва да се свърши като работа, с новите ви идеи и с новите замисли, които сте записали във вашата амбициозна програма. На мене се пада честа да открия 8-та национална среща на младежките парламенти в Република България. Официално откривам 8-та национална среща. А преди да излезем от почивка, бих искала да накарам всеки един от вас, преди да са тръгнали нашите официални гости, за да могат да има частица от вас, да бъде запомнена от тях и вашия ентусиазъм, както вече казах. Всеки един от вас да каже своето име, да се представи и да каже някакво пожелание за сега среща. И според мен така ще е най-хубаво да се открие. Добър ден, Митко Джоров се казвам аз от Благоевград, студент в медицинска химия и ви пожелавам да си прекарате чудесно на 8-та национална среща. Здравейте, аз съм Димитър Боромов от Благоевград, като моя колега Митко Джолев. Изключително съм радостен, че днес съм тук и присъствам на тази сесия, така че бих ви пожелала много усмивки на мен и на моите колеги и успех! Аз съм Антония Стоянова от град Бургас. Също много се радвам, че присъствам тук и искам да се извинявам в името на нашата ръководителка Таня Новакова, че не може да бъде тук. Но с огромно желание иска всичко тук да бъде, да мине по вода и да се върне с нови знания. Здравейте, аз съм Десислава от град Варна. Искам да ви пожелая да бъдете по-активни, по-българи и по-патриоти. Благодаря! Здравейте, от мен казвам се Красен Караковцев от Велико Търново. Аз искам да ви кажа, че аз съм тук на тези срещи от втората и мога да ви кажа, вие, които сте за първи път, че вече живота ви няма да е година за година, ми ще е от срещата в Раца до след 2 години от срещата в Раца. Това е много весело и изкарваме тази среща. Мария Белчева от Велико Търново. Много се радвам, че ви виждам. Много съм щастлива, че съм тук за първи път. И пожелавам много успешна среща на всички, много успешна година и много инициативи. Здравейте, аз съм Тодор Димитров от Видин. Също много се радвам, че съм тук и ви пожелавам само хубави моменти за теб. Здравейте, аз съм Мартин Кирчев, също от Видин. Искам да ви пожелая една прекрасна сесия и много незабравими спомени. Здравейте, аз се казвам Алис Нидеров, Богат Следочев съм. И това, което искам да ви пожелая е да се забавлявате и да продължавате все напред и нагоре. Здравейте, от мен казвам се Костенин Харисков и аз съм Богат Следочев с Алис заедно. Искам да ви пожелая успех и весело изтърване. Мен, аз съм Адриан, студент съм. Пожелавам на всички една много плодотворна сесия и да се тръгнем всички много усмихнати и с нетърпение да очакваме следващата сесия. Аз казвам Христо Карков, аз съм от Кюстендил. Пожелавам ви една успешна сесия и весело честване на празници. Здравейте, аз съм Деница от Монтана. Това, което искам да ви пожелая, наистина всеки от вас да може да излече най-полезното и ползотворно от тази среща и да може да го приложи за напред. Здравейте, аз съм Алекс от град Монтана също така. Сигурен съм, че който е бил на среща в Монтана, знае в Враца, извинете, е бил на среща във Враца, за да знае, че ще останат супер незабравими спомени, ще си изкарате много, много приятно. Надявам се да преживеете това, което преживях първия път и сега също. Да останете с много добри емоции и с желание да се върнете отново.
тази среща да е колкото ползотворна, толкова и забавна. Здравейте от мен, аз съм също от Нова Загора, казвам се Петко. Пожелавам ти желанията и очакванията ви от срещата да се удовлетворят и да останете с незаборавими спомени от всичките. Здравейте, казвам се Кристиан Димитров, 12 клас от град Пазарджик и ви пожелавам една ползотворна, подробна, също така и забавна среща. Привет, Александър Иванов от Пазарджик, желавам успех и напролет, може би повече от вас знаят, ще сме домакини, така че ще ви очакваме всички, толкова повече, толкова повече. Аз съм Ангел Христов от град Козлодуй, пожелавам ви една ползотворна и усмихната среща. Аз съм Гергана Цалинова от Козлодуй и ви пожелавам много приятни емоции и наистина хубави моменти сега. Здравейте, Гергана, аз съм Роберта от Перник. За първи път съм от Враца и много се радвам, че съм тук. Пожелавам на всички успешна среща. Вярвам, че ще забавляваме много и ще се създадем безброй на забавни хора. Здравейте, аз съм Маринела, също от Перник. Надявам се, никой тук да ни заредил с много ентусиазъм и положителни емоции. Здравия, желаем среща, която да надмине очакванията ви. Здравейте на всички, аз съм Силвия, също от Стража. Присъствам за първи път на среща във Враца и съм много щастлива. Благодаря ви за поканата и за възможността да сме тук. Пожелавам на всички една ползотворна, забавна и незабравима среща. Здравейте, аз съм Борислава от София. Освен всички успехи и това среща да бъда ползотворна за всички, искам да ви пожелая контактите, които създадете сега тук, утре, да бъдат за дълго във времето. Пожелавам на всички ни, когато си тръгнем след 2-3 дни всъщност от тук, всеки от нас да вземе нещо, дали ново, дали креативно, дали за себе си, дали за парламент, което да ни показва, че наистина има смисъл да поддържаме тази мрежа. Аз съм Даника Желязкова, млад лидер на Стара Загора. С риск да си повторя за всички, пожелавам една наистина среща е изпълнена с само положителни емоции. Нека всеки се представи по възможно най-добрия начин и вземе всичко, което ще помогне на града. Здравейте, казвам се Мария Стоянова. Пиар съм на нашия младежки общински съвет в град Стара Загора. Това, което ще ви пожелая, е да продължавате да бъдете все така активни, да обогатявате себе си и да се занимавате с все повече и повече неща, които ви карат да се чувствате щастливи. Здравейте, казвам се Славина от град Шумен и ви пожелавам една успешна и незабравима среща. Здравейте от мен, казвам се Кристина, също от Шумен. Знам, че тази среща ще е незабравима, знам, че ще има отново да пълни много неща, било то зарез или нещо друго, но това, което искам да ви пожелая, тя да бъде полезна както за вашето личностно израстване, така и за развитието на вашите градове. Искам да благодаря на всички участки за вашето кратко, точно стегнато и ясно презентиране, което беше в представянето на вашите имена и на вашите пожелания. Скъпи гости, благодаря ви за предоставянето. Разбира се, финално, ако не днес като домакин се чувствам много отговорна да отговорите на вашите очаквания, съвместно с младежките омраци. Понеже виждам една много дълга сесия, друг 16.30, 18.30, която ще бъде полезна и ползотворна, искам да добавя нащипка към приятната част. Заповядайте от 17 до 17.30 часа на площад Христо Ботев, където ще има преглед на мажоретните състави, за да добавим малко емоция към днешната среща. Да го съчетаем полезното и приятното. Концерт Любов във Враца, пред община Враца и много други, така че отново щипката към емоцията.
кафе пауза, се събираме и почваме да презентирам своите дейности.